Здравейте, аз съм Шарох и Екси, както виждате, днес играме Hello Neighbor. И сега трябва да отмъстим новия съсед, защото предния път ни прокле много жестоко. То телефон разбрах, че мога звъни, обаче не знам на кой звъни. И просто, какво мисля да направя, си взема фенерчето. Си взема радиото, си взема това, за да го шпионирам, така. Не, аз си го хвърлих, стой. Забравих как се активира, момент. Така. Да видя. Минус съседе, къде си? Съседе! Да. Добре, съседа, не се знае къде е. Пак това влакче се активира. Той пич ходи някъде, ама къде ходи? Така. Момент. Я да видя какво друго имам тук, за да го изненадам. Имаме ключ. Това ключ, дали мога да отворим нещо? Това защо звъни, бе? Пак. Той не ми харесва. С биноклето... пак, реално не мога да видя почти нищо, защото... Рейнджер е някакъв много умрял, па и на горните етажи прозорците са... много прозрачни, твърде прозрачни и абсолютно нищо не се вижда, така. Така че това направо го ставям тук. Друго, което трябва да направя... момент. Къде ми отиде катинарчето? Момент. Иначе може ли да бъде поставено? Press left mouse... left mouse button to use item. Да, ама то като начето, като го няма и как да го затворя. А? Затвори го, е! Да. Ева! Много яко затворих! Направо, къде отиде катинара? Браво, изгубих си къ... ето го. Оф, ужас, добре. Направо да го оставя тук, защото и това е безполезно. Какво имаме тук, нищо. Подолу под леглото нямаме пак нищо. Така, не плащаме тук така или иначе, дайте да отворим. Така. То ще реагира. Знаете ли какво мисля? Фак! Не бе! Чух оня шивания звук! А-оу! Това пак се включи. Така. Искам да му го вкарам вътре, да струша прозореца. И изчупих го, обаче не оцелих. Браво на мен. Nice fail, bitch. Така. Еми, ще се опитам от тук да вкарам баскетболната топка. Така, супер, направо. Ево. Ставяме тия неща. Се опитам да му направя нещо като барикада. Не знам дали това нещо действа, ма аз го правя па. О, това дали мога да го хвърля като диск? Ало. Хе! Пак, не мога да вкарам вътре. Добре. Тако всичко мога да се активираме. Как вкарам това вътре? Да видим сега! Дали ще се случи нещо, дали нашият съсед те види това, което сложих вътре. Ами като гледам, той е малко умрял, бе. No reaction. Окей. Така, аз трябва влаза все пак вътре. Да взема нещо да се защитавам. И друго май не ми е нужда. Така, добре, влизаме.
Сказвам и това не ми е нужно, ама... Момент. Момент, искам да си оставя ключа вътре поне, да знам, че той ми е на сейф място. Рафинера, а рафинера го взима с мен, така. Окей, пичуе. Трябва да тих. То пич дебна от някъде. Проблемът, че той направо лети из къщата. Имам идея. Това за ми изкарва къла. Влез си вижде! Не мога да изляза! Аааа! Фак! Не мога! Ужас! Тука... Това беше... Ужасяваш момент. Ка. Аре, моля го активирам, бе. Йо, да не ми дойде някъде зад мен. Чини! Крада микровълновата и let's go, let's go! Така. Да видя. Взех си микровълнова печка, супер. Вече мога да си готвя. Ебала. Момент, заклещих се. А факт, тя не минава. Сериозно ли не минава микровълновата през това? What the fuck? Добре. Тук ще я държа. Ами, какво да правя, нека седи тук. Ние продължаваме да крадем. Пък, каквото стане. Добре. Хвърлих се някъде фенерето го. Това е много важно, това фенерче върши адски много работа. Това па звъни, бе. Как да го прецакам, че да не звъни? Пак, бе! Е, добре, добре, добре. What? Не! Как се пога? Ми влезе фенерчето вътре, аз не мога да вляза. А, what? Fuck, fail fish! Браво! С шапката ще успели да щупа прозореца. Добре. Ух, това как ме мръдна! Изтръпнах.
Какво правим? Ами една барикада. Искам да спа. Добре. Оу, бейбе. Упса. Какво стана току-що? Майко. То прави нещо там в този изход. Добре. Дайте, ще се насочим оттам сега. Барикадата, добра работа ми свърши, сега да разкарам от тук. Момент, фенерчето ми трябва обаче. Така. Така. То все още не си е поправил. Камера ли има? Uh-oh. Фак! Ааа, фелфиш. Изгубих си. Па! А, ето го, добре. Паси е тарда! Добре. Трябва да забравя мечето, пич, сега пък има и камера там. Бич, как разбра, че съм тук, бе, motherfucker! Така, момент, трябва да спрем първо тока. Това не е ясно, така. Надявам с камерата да не ме уви на тук, предполагам, че не ме. Добре. Така. Тук е заковал пост, брал. Сетил се да закове. Добре. Хванах се в капан! Сериозно! Оф! Паси късмета имам! Как ще му се хвана в тъпия капан, бе? Чатър взема тези инструменти, те ще ми помогнат сега. В този съсед е направо неуловим. Сетнал е капани и цялата къща, аз трябва да бъда на штрек. Едам. Ей, факър! Какво? О, той е готмот! Ударих се в това, сериозно. Добре, бе, значи... Активираме капани и тръгваме от другата страна, добре. Айде. Ще активираме този капан и ще минем от другата страна. Така. Отново действаме по същия начин. Тъй. Значи, активираме този капан. Да, иначе Evalo активирах го. Uh-oh.
Акула! Какво прави акула на втория етаж? You must be... this tell to hide. Значи мога да се крия по гардеробите, добре. Тук имаме проблем обаче. Аз не знам къде има гардероб в неговата къща. На втория етаж има акула. Чакай бе, синко, бе! Аз дори не съм тръгнал, още ти ме видя. Пор такъв. Какво креща? Аааа! Да му се не види. Ушарче шибано. Хора! Той пич започва да ми изнервя сериозно. Да. Първо ще му оставяме електричеството, защото той гледа твърде много телевизия. Оле боже, така тича мацки бързо. Да. Сега не знам откъде излиза и влиза. Първото гляме за капане. На ти! За нас там и трябва ключ, така ли? Добре. Значи трябва отира да си взема ключа. И не помня къде се намираш обаче. Бързо, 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 бързо. Сега няма електричество. Той вече има и две камери. Не. Се боря до край срещу тоя, защото ми писна. Спря да ме гони. Окей. Ка. Спря да ме гони тоя шиш кебаб. 100 ключ не става, значи трябва да търся друг ключ, това моя не става. Значи моя не е универсален и това е проблем. Трябва ми универсален ключ, който да отключва всичко. Да. Сега камерите не работят, защото няма ток. Попред то в стаята си, бе! Абе, на то лицето му се обърна майка мен за секунда. Тия дъски нямат къртене. Така, трябва да активирам капана. Така. Тока да не пак активираме това какво... Добре, тока не е активиран този път. Проверя капана. Това е най-удобният момент аз да вляза в къщата и да го разбия. Oh!
fuck. İşte. Latibe. Не, не искам да умра. Ааа, ми уми живота, fuck you. За Бога, това е грубар. Същинска напаст. Убиец. Изчезвай! Изгуби ли ме? А, изгуби ме твар такава. За Бога! На това е късата ме същинска мизерия. Просто това на нищо не прилича. Добре. Все пак успяхме да поразгледаме какво има вътре. И това ми харесва. Газ! Той мина през стени! Ма то е лоу-хак, аз как да го изпреваря? Ай! Прецаках се! Не! Прецаках се накрая! Ужас! Еми хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!